Ало? Кажи ало. Обади се по телефончето, мамо. На дядо Тони телефончето. Покажи на дядо Тони, да? Ало? Ало? Тереза? Тереза? Я кажи мет. Тереза? Тереза, я да видим патето. Я кажи как прави патето. Тезе. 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 А ще покажеш ли на баба и на дядо къде те бие мама? По дупето. Какво има там? Бой? Бой! Ама силен ли бой или лек?